Близо 600 кандидати се явиха на редовния приемен изпит по биология в Медицинския университет Варна за направление военна медицинска сестра и специалностите медицинска сестра, акушерка и кинезитерапия. По същото време при същите изисквания и условия се проведе и изпитът в филиалите на университета в градовете Шумен, Сливен и Велико Търново. Кандидат-студентите за специалностите помощник фармацевт, рентгенов лаборант, медицински лаборант, рехабилитатор и медицински козметик към Медицински колеж Варна също се включиха в днешната проверка на знанията им. В първа аудитория в присъствието на заместник-ректора по учебна дейност професор Албена Кераковска беше изтеглена комбинацията от тестови въпроси. Традиционно изпитните комбинации се генерират пред вас в тази аудитория и тъй като сме в видеовръзка с останалите изпитни зали, включително и с трите филиала, процедурата се наблюдава от кандидат-студентите в тези изпитни зали. По този начин гарантираме максимална прозрачност за генериране на изпитните комбинации със специализиран софтуер. Всички въпроси бяха от сборника за кандидат-студенти на Медицинския университет Варна въз основа на изучаваното по биология от 8 до 12 клас. Те бяха два вида – от затворен тип, при който кандидатите посочват един верен отговор от предложени няколко възможности. При другия тип въпроси трябваше да се попълнят липсващи термини в текстовете. Рекорден брой кандидати имаме тази година за специалностите, за които се кандидатства с оценката от днешния изпит, както и от предварителния изпит по биология. Немалък брой кандидати са удовлетворени от представянето си на предварителния изпит по биология и ще участват в класирането с оценката от него. Бъдещите здравни специалисти имаха на разположение 2 часа да демонстрират знанията си върху листите с изпитния тест. Проверявайте началото на следващата седмица, публикуване на резултатите от изпита и веднага след това и започваме с първо и следващи класирания последователно. Пожелаваме успех на всички и чакаме най-добрите от вас за 15 септември за откриване на учебната година. Успех! Как ви се стори изпита, от който току-що излизате? Супер, мина много добре, отговорих на всичко, на всички въпроси. За коя специалност кандидатствате? За кинезитерапия и рехабилитатор. Защо се насочихте към Медицинския университет Варна и именно към тези специалности? Защото брат ми е завършил тук и много добър пример взех от него. Той каза, че тук обучението е идеално, страхотно. Добре ми се стори, лесничък беше. За коя специалност кандидатствахте? Медицински козметик и рентгенов лаборант. Защо избрахте Медицинския университет Варна и точно тези специалности? Защото ми се струва добре обучението тук и не виждам смисъл да се местя на друго място. Каква специалност кандидатствате? Медицинска сестра. Много отдавна искам да уча това. Аз съм работила 17 години в терапия и в тази сфера съм, така че най-добрия е тук университет. Медицински козметик. Славя се с много добро обучение и от София предпочитах тук, тъй като родом съм си от тук и тук е по-добре обучението. Така съм чувала. Медицинска сестра. Защо избрахте точно този университет? Защото ми харесват професиите в него, самото обучаване като цяло. За мен беше лесно, бързо го направих за половин час и да, сега излизам. За коя специалност кандидатствате? За медицинска сестра, защото искам да се грижа за хората и да им помагам. И чувала съм, че тук е много по-специализирано обучението и е хубаво просто обучението. Така съм чувала и чела. Подготвена, стори ми се добре, справих се за бързо време. За каква специалност кандидатствахте? Рехабилитация. Специалността ми харесва, понеже се занимавам с спорт и това е свързано и с спорта, който от години практикувам. И ми харесва да помагам на хората. Какво сте чували за обучението в Медицинския университет Варна и защо избрахте именно този университет? Чувала съм, че е доста хубава базата, с която разполага университета. Доста добри са и преподавателите. Ми е на желание да се уча тук. За рехабилитация. Като за начало по препоръка и след това, обмисляйки вариантите, ми се стори като нещо, което ми харесва и бих се занимавал с него.
Какво сте чували за обучението в Медицинския университет? Само хубави отзиви, също това ме потикна към това да избера да уча тук. И се надявам да ме приемат. Сравнително лесен беше, да. Доволен съм. За коя специалност кандидатствате? Кинезитерапия. Защо избрахте тази специалност? Мисля, че има доста добро развитие в България и да. Защо се насочихте към Медицинския университет Варна? Какво сте чували за него? Главно положителни неща като цяло и да, доста хора са доволни.